Понякога забравяме, че истинската свобода идва не отвън, а от дълбините на сърцето, когато изберем да простим на себе си, на другите, на живота такъв, какъвто е бил. В най-светлите библейски истории прошката винаги се разгръща като фин дар, който разтваря тежестта на миналото и отваря път към ново начало, като ръка, протегната с доверие, без условия и очаквания. Спомням си онези моменти, когато някой е проявил милост там, където е можело да има осъждане, или когато съм намерила сили да кажа «пускам те» дълбоко вътре в себе си. Тогава светлината става по-мека, а дишането по-леко. В разбиранията за ангелите и духовните проводници, прошката е представена като сияйна енергия, която се излива над нас всеки път, когато изберем да не се вкопчваме в болката, а да се доверим на по-висш ред и смисъл. Знаеш ли, че дори малките стъпки към прошката променят цялата атмосфера около нас, като невидим полъх, който носи лекота и хармония, а ти, в кой момент от живота си усети какво е да простиш и как това промени вътрешния ти свят? Благодаря ти, че беше част от това преживяване. Ако се абонираш, ще продължим да вървим напред заедно. С обич, Зорница Сребрева.